Папо, готова ли е питката? Вече сме страшно гладни. О, на баба, миличките внучета, бързо сядайте до огнището да се стопите. Питката още не е готова. Пече се, но докато стане, ще ви разкажа приказка. Сега ще ви разкажа приказката за 12-те месеца. Отдавна, отдавна, преди много време, в едно сърце живеела зла жена. С двете си дъщери. Едната доведена от нея, а другата заварена. Доведената дъщеря и майката, освен че били лоши, били много мързеливи. А завареното момиче вършило цялата къщна работа. Isla.
мрак. Бързо, бързо се собява, но остава, но остава в безкрайния ден. Този малък, този нежен, крепо, силно, чист, вестит.
Земята е топла и всички се нанесава в нея. Аз се влави, будувах с две трубете, на трубах плески и направих ледени пълзалки за децата. А пък аз, баба ми Марта, и тази година зарадвах хората с мартеници да са здрави и весели. Аз пък май с повече слънце и майски дъжд отрупвах цвят дърветата и градинките. Аз, Юни, с много слънце помогнах на ягодите черешите да зреят по-бързо. Аз, Юли, бях много по-топъл, затова плодовете на житата се напълниха с едро зърно. Аз, Август, също бях топъл и зранчев, да не могат хората да ожънат и лъчият житото и да ги бебеят хамбарите. Аз, Септември, отрупах градините с плодове и зеленцути, за да имат какво да призумуват хората. Аз, Октомври, изпратих птиците на юг и, и помогнах на хората да изолят и съседните си. Аз, Ноември, тъст и мъкри, брах животните в зимен сън. Аз, Декември, дойдох с първия сняг и доведох дядо Коледа. Е, явно всеки от нас е свършил добре работата си и през тази година. Нека бъдем умни и
добрички, за да ви съпътства обичта. Думи най-божествени изричай, моля изгледи, благодаря. Те струшават всяка горделивост, влезат през лостени врати. Тъжни и обидени разбиват, с тях приятел можеш ли бъди.
че искам да се предена на толкова къщи. Кажи ми, кои от месеците са добри и кои лоши? Е, това ли било, че искали би да си питане? Всички дойди в очах са лоши, никой очах не е добър. Съберете се с някакви ветрове и издухайте далеч това лошо дете. Don't go.
мисли, заповядайте, влезте. Добър вечер, баба. Дошли сме при вас да попеем, хора да играем и да си похапем топла питка. Добре, така да бъде. Какво чакате? Започвайте с урока.
Дядо Господи, прости ме! Моля!